Как бързо и лесно да изглеждаме впечатляващо за бала? Отговорите търсим от Вили Бършукова Перокер. Здравей, Вили. Здравейте. Вили. Как си? Благодаря, добре. Днес ще правим наистина много красиви неща. Донесла си ни много стикери. Да. Това е нещо съвсем ново, за мен поне. Какво представляват тези стикери? Ами, това е нова система за удължаване и изгъстяване на косата, но също така, чрез тази система може да се постигнат и много различни ефекти, както за официални и специални случаи, така и за абитуриентските балове, които наближават след няколко дена. Ние сме довели днес Тони. Това е нашия прекрасен модел. Нашия красив и прекрасен модел. Да. Тя, между другото, също е с удължена коса. Тя с стикери ли е в момента? В момента ще покажем как се слагат на нейната коса стикери, като ще направим една демонстрация на това как човек може да вкара различни кичури в косата си, без да я третира химически. И по този начин може да запази, особено жените, които са с тъна косъм, могат да запазят структурата и качеството на косъма нормално и хубаво, така че да не се накъсва косата от боя, от кичури и изтощаване. Това е доста интересно и виждам, че ще комбинираш два различни цвята. Ще ви покажа, ще комбинираме два различни цвята при нея. Те се слагат много бързо, изключително лесно. Много са удобни, меки. Искам да кажа, че те са вече българско производство. Ние ги произвеждаме. След като са стикери, предполагам, че се залепват. Да. Нали? Не са на капси. Става изцяло с ръце. Това е една малка тънка лентичка отгоре, която е много мека и е с транспарантна лепенка, която е прозрачна, ето както виждате, и изключително лека и ефирна. А колко време издържат? Например, сега като ги залепим, ще издържи ли една вечер, както една вечер трябва на абитуриентката? Смисъл, това може да издържи 4 месеца. 4 месеца? 4 месеца, като съвсем спокойно може да се къпете. Хората, които тренират, които са така в непрекъснат досег с вода, също може да ги използват. Изключително подходящи са. Тоест ние може да се къпем свободно с тях? Абсолютно. Може да се къпе, човек може да се къпе с тях, може да ги третира като своята собствена коса. Тоест веднъж като се залепят, нямаме повече грижа да ходим на някаква... Да, предполагам, че косъма за тия 4 месеца си израства. Косъма се израства, след като израсне косъма. Кичурите се свалят, прави се поддръжка с ето една такава транспарантна лепенка, така, без да се скъсяват в горната част и отново се поставят. Живота на тази коса е около 3 пъти. В смисъл косата може да издържи повече, но самата лепенка от боядисването, особено ако косата е руса, може да се разруши на 3-4 път. Но ако го смятаме така 4 пъти смяна на 4 месеца, може да изкараме около година и половина с тези стикери. Ето вижте сега. От долната част сложихме русия стикер, така, който всъщност придобива този хубав релеф на косата, придава този релеф, без да я гориме. Вече направихме кичурите. Отгоре сложихме кафявата. Защо? Защото нейната коса е кафява. И по този начин преливаме и не позволява отгоре да се вижда самия стикер. Да. Сега, нейната коса, както сме я навили, съвсем спокойно може да използваме уреди за термична обработка. А това си е естествена коса, това доколкото виждам. Това е 100% естествена европейска коса. Имаме индийска, имаме и къдрава, така както твоята. Благодаря. Така че... Вижте, тя се обработва съвсем... Изглежда изключително естествено, сякаш това е нейната си коса. След като си я плати, вече си е нейната, естествено. Да разбирам ли, че кичурите са модерни все още? Щом слагаме кичури сега, в момента? Сега, в момента ние направихме тази комбинация, защо тя иска да се бладиса в лилаво. Например, да. И понеже русите кичури много бързо хващат цвета. След като в момента демонстрираме при вас тази техника на оцветяване, съвсем спокойно може да ги бладисаме в червено, в лилаво, може да сложиме дори такива цветни кичури. Аз съм донесла само да погледнете. Това ли е модерно всъщност в момента? По-така ексцентрични цветове,
поддръжки комбинации. Това в момента си правят абитуриентите. Доста смел цвят, бих казала. Само Левски. Заключа на маловина, да. Но искам да ви кажа, че цветът не седи толкова наситен, така както изглежда ето, в момента. Ето, както съм аз, например, с този туалет, би ми стоял впечатляващо. Като, много искам да кажа, че също може да се използват и за една вечер. А, могат да се отлепят. Да, това няма да навреди на нашата коса. Ето едно такова малко спреч със специален разтвор. Напръсква се и се лепенката се изтегля. А това е по-щадяж вариант, отколкото капсите, например, или? Искам да ви кажа, че това е изключително подходящо за много меки, много тънки, много финни коси. Дори жени, които са с косопад също, може да използват косата. Но там нататъка зависи как ще се поддържа тази коса. Защото много хора си мислят, че когато сложат косата, всичко приключва и нямаме нужда от повече грижи. Ние трябва да се грижим след това за нея. Но трябва тази ли коса специални отрязана балсами, маски за коса да използваме? По да принцип добре. Е добре и препоръчително да се използват маските и балсамите, които са специализирани за удължена коса. Ако нямате възможност, най-добре е, когато се измива косата, да не се отмива балсама от самия кичур. Това е много важно, защото по косата остава един филм, който всъщност придава мекота на косама и не позволява косата да заплита, изсъхва, да цъфти, да се заплита и да има някакви поражения по косама. Той този косъм също така цъфти, както нормалният косъм, разбира се. Особено ако се тресира всеки ден с преса, както знаете, младите момичета, тинейджерките сега. Всеки път опъват косата. Те всеки път правят някакви експерименти с косата си. И е много щадящ от гледна точка на това. Знаете, тинейджерите експериментират в какви ли не цветове. Ако сте решили да бладисате косата си в сиво или в някакъв цвят металик или в нещо друго, просто не използвайте бои. Елате си сложете няколко кичура. Което е добър вариант за които да, може да махнете да в нашата си коса. Във всеки един момент. А модерно ли е омбрето тази година? Просто не излиза още от мода. Все още е модерно и хората го харесват. Баляж също много често се прави. Баляж за лятото е много добър вариант. За лятото, да, много добър вариант. Пастелните цветове също са много търсени сега през летните сезони. Пастелни цветове? Пастелните, говоря като, пак мога да покажа един цвят в розово. Розово, това е доста дръзко решение, бих казала. Като само една кукла че Барби ще стане всяко едно момиче. Ето го, да, само че самия кичур, самия цвят не седи толкова наситен. Тук, понеже ги виждате твърде концентрирани, когато се отдели единия кичур, ето ще демонстрираме ще на нея. Ще стимаш би много нежно. Седи много нежно, особено на руса коса. Нали, няма да е толкова силен. Ето ще сложим един кичур тук. А модерни ли са още вафлите в косата? Ето сега около баловете слагат ли си още момичетата вафли? Знаете ли, принципа вафла не е толкова модерен, колкото необходимост. Тъй като хората, които имат достатъчно коса, се чудят защо другите си слагат тези вафли в косата. Но хората, които имат изключително тънка коса и тя се омазнява още на втория ден, този метод, нали, с тази преса, която се прави, е добър за тях, защото косата може да изкара от 4 до 5 дни без да се третира. Умъзни, да. Да. И предполагам, че го правят за да достигнат някакъв по-голям обем, вероятно. Ами, поне малко обем. Дори не е толкова голям, колкото поне някакъв обем да се постигне точно в косата, така, защото косата пада и се омазнява. Се но вече не може да видим този, нали, кич, който преди години наблюдавахме с този ефект телевизор. Телевизор, да. Кафявото. Сега ще прелееш отново кафяво към розово. Да, за да мога, нали, корена да го. Много интересно се получава. Сега, това не е задължително да са тези цветове, просто каквото. Да, в момента импровизираме. Импровизираме. Но се получава доста готина комбинация.
И така, ако едно момиче търси някаква по-оригинална визия, ето така може да я постигне с няколко стикера, без да изгаря косата си. Много често ни се е случило, някой ако е сбъркал и си отрязал бритона, за да види дали ще му седи добре. Това е най-подходящата техника за удължаване на бритон, защото отгоре може да пипнеш съвсем... Да, за разлика от, останалите капсите, методи, редовете... Да, редовете и капсите, те се виждат, дори когато се зашива. Те са по-видими, може би, особено пък капсите, ако се отщипа някой от капсата, също стърчи. И повдига косата, особено косата, ако е тънка, е неподходящо. И затова сме разработили този метод, така че, ето вижте. Много финно стои, да. Ето. Абсолютно красиво. Виждате. Ефектът е впечатляващ. Че може да играем с различните цветове, както на дълга, така и на къса коса. Искам да подчертая, че изключително подходящ метод и за мъже. И за мъже. Да. Идват и при вас мъже, които, които също слагат допълнителни стикери в горната част на косата. Когато върна това мъжко оплешивяване, предполагам. Не чак толкова, което е четвърта степен, но в началото, когато косата започва да се разрежда, все още има начин шанс да се, да се сгъсти, да се подобри. И по този начин използваме, не при съвсем плешивите мъже, но трябва да има все малко коса, за да може да я захване. Да се захване за нещо, да. И ето, вижте. Ефектът е много също красив. Резултата. Както виждате, розовия цвят не седи толкова силен и натрапчив, наситен, както е на самия пакет. Ай, между другото, го комбинирахме и с цвета на роклята. Нещо таки така жълто да искаме розово, да, без дискаме. Се получи много. Само да кажа, че тези цветове на косите, те не се отмиват. Обикновено, когато нанесем боята, тя с течение на времето, на четвъртото, петото... От нашата си коса се отмива, да. Да, но тези са направени по специална технология, която цвета остава същия. Той не се отмива. Освен ако не е с червена коса, обикновено червеният цвят допълнително отцветява. Защото са химично обработени, предполагам. Да, по специална технология. Но искам да подчертая, че самия кутикул е запазен. Така. И керамидките всъщност на косама са запазени. И по този начин косата остава гладка, нежна и не се оплита. Не е суха, не е шуплеста и може да се отцветява също до 2 тона плюс или минус. Ето сега са баловете. Какви идеи би ни дала за така една лесна прическа? Лесна и бърза прическа. Нещо, което да не е свръх помпозно, да не изисква да стоим 5 часа в фризьорския салон. Ами, трябва да ви кажа, че в момента за този сезон, според мен, тенденциите са по-отпуснати, по-ефирни така прически, да не са строго официални. Дори, ако щете и буклите, просто да са небрежни, да не са тези букли, които тежки са така. Букли, да. Може, примерно, косата да се... може косата да се върже в един хубав обем, да се направи отгоре и просто така да се притегне с леки движения и да остане съвсем свободна. Ето, вижте този кичур всъщност тук. Да, изглежда много нежно. Каква елегантност придава на прическата. Стои живописно, наистина. Без да дразни, като това може го съчетаете и с роклята. Абсолютно, да. Да се съобразим с цвета на роклята и обувките, или пък да бижутата, нали, в зависимост от това каква е цялостната концепция, не трябва да е твърде натоварен. Тоест, да разбирам ли, че ти предпочиташ по-небрежният вид за бала? По-небрежният вид. Да не са помпозните кокове. Да няма много строги кок. Дори ако е кок, той просто трябва да е лек, раздвижен, отпуснат, разчупен. Нещо, което да е съвсем така ефирно, с пуснати отстрани такива небрежни кичури. Да не е твърде, как да кажа, прибрано, строго. Да не е стегната. Да. И с твърде много лак, да е по-небрежен, романтичен стил. Ако е стил, нещо, да, просто трябва да е в романтичния стил. Може да използвате и много финни, леки цветчета, които да сложите. Да, ще те попитам, има ли мода в аксесуарите за коса в момента? Разни диадеми, ленти, фибички? Ами в момента са модерни тези тиари, които слагат отдолу нагоре. Отгоре главата стои свободна, така, а отдолу е тиарата, която стига до тук.
То е метално. Метална лента или диадема ли? Как като изглежда точно? Тиара точно се казва. И изглежда обратното на диадемата. Да, просто обратно обърнато. Да, обикновено е с такива римски маслинови клончета. Да, да, мисля, или нещо... че се сещам. Такова. По едно време бяха огромен хит и цветята в косата. Лентите са цветя. Все още са хит, все още, но малките цветчета. Да не са свръх големи венци. Да не са големите, венци, да. Натоварени, просто малки, нежни цветя, които може да използваме пак в съчетание с тоалета и бижутата. Кога да можем да сложим обици, например, на по-прибрана коса ли е по-подходящо да сложим и дълги големи обици? Или... Може, зависи от декотето на роклята, според мен. И ако врата е отворен, добре е да има хубави... Може да са малки обиците, но също ако е пусната косата, декотето трябва да е отворено за... Тоест зависи от дрехата за вече. Дълги обици. Ако е догоре... Тук мисля, че виждаме тиара на снимката. Не знам дали виждаш. Да, за това, това е говорим. Тиара. Да, това е тиарата. Много красиво изглежда. Тук виждаме синьо лилаво-зелената гама. Ето това са цветовете, за които ви говорих. Доста смело решение, бих казала. Ами, за младите те искат да експериментират от всичко. В момента хората, които завършват, казват, че искат всичко да пробват. Ето тези нестандартни цветове, които виждате. Доста наситени цветове. Хубавото е, че можеш да го махнеш във всеки един момент, когато пожелаеш. Да, особено с тези стикери, наистина е доста удобно. Да, може да ги махнете веднага на следващия ден след бала. Ето тук нещо по-ексцентрично, което сме приготвили за вас. Много оригинални идеи. Предполагам, че тази година ще видим всякакви прически. Пак вързани коси на кок. По едно време бяха модерни също така. Гъбите, които се слагаха в косата, тип кок, нали? Още ли се слагат тези подплънки? Ако е много тънка косата и не може да придобием желания обем, който искаме да направим, всеки един фризьор използва такава гъба. Ето сега ще сложим още един стикер, така, за да може хубаво да се покаже. Виждате колко лесно става само с ръце. Няма нито термична. Много лесно, да. Много красиво химическа стана. Обработка. Вили, много ти благодаря, че ни показа и че ни научи така, как да запазим целостта на косата си и как да имаме цвят в косата си, без да я увредим по някакъв начин. Надявам се, че сме били полезни със съветите си за бъдещите абитуриентки, за настоящите абитуриентки и въобще за дамите като цяло. Благодаря ти много. Благодаря и аз на вас.